Уважаеми брата и сестри, приятели и гости на Първа Евангелска църква, редовното богослужение ще започне всеки момент, затова нека да се подготвим. На Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Нека да се изправим, за да чуем Божият призив тази сутрин към нас. Плановете на сърцето принадлежат на човека, но отговорът на езика е от Господа. Всички пътища на човека са чисти в собствените му очи, но Господ претегля духовете. Възлагай делата си на Господа и ще се утвърдят твоите намерения. Господ е направил всяко нещо за себе си, дори и нечестивия за денят на злото. Мерзост е за Господа всеки, който е сгорделило сърце. Даже ръка с ръка да се съедини, той пак няма да остане ненаказан. Смилост и вярност се отплаща за беззаконието и чрез страх от Господа хората се отклоняват от злото. Когато пътищата на човека са угодни на Господа, той примирява с него и неприятелите му. По-добре малко с правда, отколкото с големи доходи с неправда. Сърцето на човека начертава пътя му, но Господ поправя стъпките му. Амин. Господи, с благодарни сърца идваме в Твоя дом. Благодарим Ти за възможността, честта, привилегията да сме в Твоя дом и да Ти се покланим. Моля Те да благословиш Словото си тази сутрин, да благословиш сърцата ни, умовете ни и да ги отвориш за това Слово и да ни дадеш воля да го упражняваме. Както през новата седмица, така и през всичките седмици до края на този погиващ свят. В прослава на Твоето име. Амин. Амин. Музиката и песните винаги са били един добър инструмент за израз на човешката емоция. Някои от нас тази сутрин ще пеят от радост, други ще пеят със тъжни сърца. Нека да се съединим и да пеем на Бога в тези емоции, защото в него са ключовете и за радостта, и за тъгата. Бог отключва радостта, Бог заключва и тъгата. Затова нека да бъде слава на името. Нека влезем в храна с песни, стоя пред Твоя трон, тихо в този час сега, Ти вдъхна нов живот. Thank you.
че можем да бъдем с Теб, Исусе. Господи, и ние няма какво да Ти дадем, Боже. Но Ти благодарим за това, че, Господи, можем да издигнем гласовете си. Можем да издигнем, Господи, можем да отворим сърцата си и умовете си, Господи, за Тебе. Да Те прославим, Боже, защото Ти единствено заслужаваш, Господи, всеки глас на хваление Божие, правен към Тебе, Исусе. Моля Те да бъдеш центъра на нашето хваление, на нашата служба и тази сутрин. Благодаря Ти, Господи, за това, че Ти ни събираш толкова различни хора, от толкова различни места, Господи, и на толкова други места, Боже. В този момент хора се покланят и се прекланят пред Тебе, Исусе. Моля Те Ти да ни водиш, Господи, и да ни благославяш. Амин. Oh,
намериха сили в себе си да останат прави до края на хвалебния блок. Вярвам, че тези, които заеха местата си, са не по-малко искрени в своето поклонение. Благодаря ви, може да вземете вашите места. А ние ще прочетем ответен прочит номер 16 заедно. Че Господ е Бог. Той ни е направил и ние сме Негови. Негов народ сме и овце на пазбището му. Защото Господ е благ, милостта му трае до века и верността му от поколение в поколение. Амин. Амин. Милостта и верността на Бога траят до там, че Той ни обещава, че всяко искрено покаяно сърце, което търси Бога с цялата си сила, няма да изгуби спасението си. Тези, които се радват тази сутрин, имат още един повод за радост, тези, които скърбят, имат една утеха. Аз съм уверен в това. Вярвам, че и вие сте уверени. Нека да пеем следващата песен. Аз съм уверен. Стих. Нека да се справим.
Или не знаете, братя, защото говоря на човеци, които знаят какво е закон, че законът владее над човека само докато той е жив. Защото омъжена жена е вързана чрез закона за мъжа, докато той е жив. Но когато мъжът умре, тя се освобождава от закона на мъжа. И така, ако докато е жив мъжът и тя се омъжи за друг мъж, става прелюбодейка. Но ако умре мъжът ти, свободна е от този закон и не става прелюбодейка, ако се омъжи за друг мъж. И така, брате мои, и вие умряхте спрямо закона чрез Христовото тяло, за да се свържете с друг, т.е. с възкресение от мъртвите, за да принасяме плод на Бога. Защото когато бяхме плътски, греховните страсти, които се възбуждаха чрез нас, чрез закона, действаха в нашите телесни части, за да принасяме плод, който докарва смърт. Но сега, когато умряхме спрямо това, което ни държи, освободихме се от закона. Така че ние служим по нов дух, а не по старата буква. Тогава какво? Да кажем ли, че законът е грях? Да не бъде. Но напротив, не бих познал греха, освен чрез закона, защото не бих познал, че пожеланието е грях, ако законът не беше казал не пожелавай. Но понеже грехът се възползва от заповедта, произведе в мене всякакво пожелание, защото без закон грехът е мъртъв. И аз някога бях жив без закон, но когато дойде заповедта, грехът оживя, а пък аз умрях. Намерих, че самата заповед, която беше дадена за да докара с живот, ми докара смърт. Защото зная, че у мен, т.е. в плътта ми не живее доброто, понеже желание за доброто имам, но не и сила да го върша. Защото не върша доброто, което желая, а злото, което не желая, не го върша. Покая наш човек, кой ще ме избави от това тяло на смъртта. Благодаря на Бога, имам избавление чрез Исус Христос, нашия Господ. И така, сам аз с ума слугувам на Божия закон, а с плътта на греховния закон. Нека се молим и нека да имаме предвид специално нашата сестра Роси Петкова, която ще премине през нов цикъл от химиотерапия. Велики и святи Господи, и в този летен ден идваме с радост, с почет към Тебе, с желание да бъдем обновени от Твоя дух, от Твоето Слово, да вникнем в дълбочината на нашето съществуване, което е от Тебе. Славим името Ти и Ти благодарим за това, че Ти, святият Бог, допускаш нас, грешниците, да дойдем при Тебе и ни приемаш и искаш да ни приемеш като свои синове и дъщери. Знаем, че това дължим на изкупителната жертва на Господ Исус Христос. И понеже вярваме в това, имаме право да бъдем, да се съединим с Тебе и да желаем да живеем с Тебе. Молим Те за това, да ни дадеш повече и повече от Твоя дух на святост и на прослава на името Ти. Господи, знаеш, че всеки от нас идва със свои грижи, болки и особени притеснения. Молим Те специално за сестра Роси Петкова. Молим Те да й помогнеш, да дадеш сили, да издържи на тази нова процедура и да можем да я видим отново, да слави името Ти. Господи, имаме и други наши мили на сърцето Си, които носят и болки, и болести. Молим Те за изцеление. Молим Те
да помогнеш и на тези, които са в униние или в безразличие към тебе, да ги събудиш и да ги превдигнеш, освежиш. Всички имаме нужда от това, Господи. Молим те за децата в нашата църква, за младите. Настъпва време, което много от нас ще отидат на почивка, деца ще отидат на лагери, почивни лагери. Молим те да бъдеш и там с тях и да ги пазиш. Молим те за нашия народ, за нашите управници. Виждаш, че има проблеми. И те молим за мъдрост и за страх от тебе, който дава мъдрост. Молим те за Европа, молим те за света, защото ти си върховният господар и цар на царете. Молим те за мир в Ерусалим и околните страни. И те молим с думите, които Господ Исус ни научи да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Да, скъпи приятели, настъпи лятото. Настроени сме вече на по-ваканционни вълни, на по-свободно прекарване на времето и на по-свободно облекло, ако щете. Иска ни се да се освободим за кратко от тежестта на ежедневното тичане на училище, на работа и по други задължения. И дори ние, пенсионерите, някак си в цялата тази обстановка, като че ли се чувстваме малко по-леко. По-свободно. Кой не обича свободата? Кой не иска да бъде свободен? Но свободата среща в живота един неизбежен ограничител. Можем да го наречем неизбежен спътник. И той се нарича законност, закони или общо казано закон. Казва се, и то съвсем уместно, ами то закона осигурява свободата. Да, ама не всички мислят така. За някои законът е враг на тяхната свобода. И затова днес наблюдаваме повсеместни конфликти между закон и порочно разбиране за свободата. Медиите ни тъпчат главите с непрекъснато съобщения за престъпления, за обвинения в нарушаване на закона, за съдебни процеси и присъди с затвор и за бягства от затвора, от местата за лишаване от свобода. Водачи на превозни средства искат да карат свободно и нарушават правилата и убиват хора. Бежанци прииждат в Европа, защото се надяват на повече свобода и човешко достоинство, но народите в Европа все повече се притесняват, че тяхните свободи, тяхният начин на живот ще бъде ограничен. Хомосексуалисти искат промяна на закона, с който да им се признаят равни права и свобода в
създаването на нещо, което наричат семейство, но което противоречи и на природните закони, и на Божиите закони. Конституцията ни е демократична, но системата на администрацията на държавата, в която функционира, не е справедлива към всички граждани и, както се вижда, особено към лица с увреждания и към родители с деца с увреждания. И затова ние видяхме хора с едни черни фанелки, на които пише «Системата убива». В църквите ни проблемът за свободата засяга понякога по-невинни теми, като например как да се държим на богослужение и как да се обличаме, за да дойдем на богослужение по-свободно или по-строго тържествено. Изглежда, че някои жени в ранната църква са дали повод и на апостол Петър, и на апостол Павел да направят някои забележки и препоръки по този въпрос. Но в ранната църква християните са се сблъскали с един много по-сериозен проблем. В прехода от стария към новия завет. А този проблем се оказва, че е актуален и днес. Не всички още са освободени от начина на мислене на старозаветните хора. Поставя се въпрос отново и отново. Доколко християнството ограничава свободата на хората? Проповядваме спасение само по благодат, чрез вяра. В същото време настояваме, че спасеният, новороденият християнин следва определени правила на живот. Сам Господ Исус заявява, че Моисеевият закон е изпълнил своята мисия до времето на Йоан, но казва, че ако го обичаме, ще пазим неговите заповеди. И това ни дава основание да мислим за един много по-всеобхватен, по-всемирен принцип за отношението между закон и свобода, според който Бог управлява света и според който неговите духовни чада трябва да живеят, като го познават. Именно отказа от съобразяване на Божиите заповеди, именно непознаването на Христовия закон на свободата, е довело до падението на човечеството, до това то да загуби своята свободна воля с всички поражения и трагични последствия в неговата история до наши дни. Седмата глава на посланието до римляните се занимава именно с въпроси на такива дълбоки, недрени поражения в нашето естество, загубена свобода и пътя на изцеление и освобождение. Нека да забележим няколко трудни и пораждащи спорове в тази част на Словото, който се занимава именно с този проблем. Закон и свобода. Какво е законът? Една основна ключова дума в седмата глава на посланието на апостол Павел, отново както и в предишни глави, е именно тази дума. Закон. Закон или заповед се среща във всеки от първите 14 стиха на тази седма глава и още много пъти до нейния край. Явно, че той говори на вярващите в Рим, най-вече за Моисеевия закон, но римляните, особено римляните в Рим, пък и изобщо гражданите на Римската империя, са били възпитавани в спазването и на римското право, което, вероятно знаете, и до сега има отражение в правото на цивилизованите народи днес. Тук оценката, която апостолът дава на закона и най-вече на Моисеевия закон,
може да ни изглежда малко противоречива. От една страна, той казва нещо много положително за закона. Не бих познал греха, освен чрез закона. Т.е. не бих знаел кое е правилно, кое е неправилно. Законът е свят. И заповедта свята, праведна и добра. Става въпрос за закона, даден от Бога. Законът е духовен. Не е само някакво административно разпореждане, когато е даден от Бога. От друга страна обаче апостолът има и известни критики или критично отношение и казва: когато бяхме плътски, греховните страсти действаха в телесните ни части чрез закона, за да принасяме плод за смъртта. И аз някога бях жив без закон, но когато дойде заповедта, грехът оживя, а аз умрях. Намерих, че самата заповед, която беше дадена да докарва живот, ми докарва смърт. Човек може да остане с впечатление, че според апостолът, законът и законите са виновни за това, че грешим. Той продължава: понеже грехът се възползва от заповедта, произведе в мен всякакви пожелания, защото без закон грехът е мъртъв. Или като че ли апостолът казва нещо, което е като поговорка: забраненият плод е най-сладък. Дали не е по-добре да няма закон, да няма забрани? Това ли иска да каже апостолът? Дали не иска да каже, че единствено нашата собствена воля и желание трябва да ни ръководят това, което правим? Това е всъщност философията на днешното време. Моралът е нещо относително. В край на краищата всеки трябва да живее според собствените си убеждения, според това, което мисли, че е правил. Има още една ключово понятие в това развитие на темата на апостолът. Волята. Какво волеят хората? Какво желаят хората? Има ли разлика между волята на един вярващ и волята на един невярващ? Когато се изследва внимателно всички, текстове на Божието Слово, се стига до извода, че волята на невярващият го води към грях и смърт. А волята на вярващия човек е свободна да не съгрешава. Друг е въпросът дали той се възползва от тази свобода. Ако пази нейната цел, ако държи тази цел, която е святост. Нека си припомним. Сега, когато се освободихте от греха и станахте слуги на Бога, отивате към святост. Но от това, което четем по-нататък в тази 7 глава, изглежда, че и волята на вярващият не винаги е свободна. Като че ли не е винаги свободна. Дори вярващият понякога изглежда с още по-обременена воля, защото знае какво не трябва да върши и все пак допуска неща, които не трябва да върши, които знае, че не трябва да върши. Желание за доброто имам, но не и сила да го върша, казва апостолът. Той говори от името на всички ни. Защото не върша доброто, което желая, а злото, което не желая, не го върша. В така случай се задава въпрос: носим ли отговорност за грешките и греховете си, макар че имаме добра воля, но не и сила да я прилагаме? И тук възниква въпросът за отговорността. И ето какво четем. Ако върша това, което не желая, то вече не го върша аз, а грехът, който живее у мен. Звучи доста странно. Апостолът като че ли тук внушава едно чувство на безотговорност. И то абсолютно неприемливо спрямо всичко, което
иначе знаем от Словото. Дали апостолът тук иска да каже, че вярващият може да греши и да не е отговорен за това, щом като няма воля и сила да се справи с греха? И може би някои справа ще обвинят апостолът в дуализъм, едно еретично течение с много разклонения, което е било под влиянието на гръцката елинистична философия. Да, там наистина имало едно такова течение. Нените последователи проповядвали, че тъй като духът е абсолютно несъвместим с тялото, в което е заклещено, като в клетка, той просто то в такъв случай, каквото и да правим в тялото, то няма да се отрази на бъдещата съдба на духа. Те са две неща, които са съвсем различни и независими. Възможно ли е апостол Павел да не е съзнавал, че това, което говори, може да насочи слушателите към ерес? Не ни ли води апостолът към едно опасно раздвоение в мисленето, към една опасна духовна шизофрения? Като че ли ми е позволено да мисля, че щом аз съм вярващ, дори да греша, не съм виновен, не съм отговорен, защото не моето духовно аз греши, а само моето грешно тяло, което имам. Как да отговорим на такива въпроси? Доста смущаващи. По принцип най-авторитетният отговор, както и в други случаи, може да открием, като четем отново и отново Словото и то в неговата цялост. Относно въпроса за значението на закона, в началото на 7 глава апостолът, както чухме, дава пример за положението на жена и на мъжа, когато са свързани в законен брак. Докато и двамата са живи, те са задължени да бъдат верни един на друг и да не се напускат. Но ако единият от двамата почине, нещата се променят, смъртта променя задължението не само на покойника, това е очевидно, но и на живите, които са имали договорни отношения с мъртвия. Не така са мислят или са мислили, може би, хората в Индия, последователите на хиндуистката религия. Когато английският мисионер Уилям Кери пристигнал в Индия преди повече от 100 години, той се натъква на един ужасяващ обичай на хиндуистското общество, наречено сати. Той изисквал вдовицата на починал мъж да бъде изгорена заедно с него. И по тогавашни изчисления, за една година в Бенгалия, част от Индия, били изгорени около 10 000 вдовици, заедно с техните покойни съпрузи. Мисионерите сигнализирали до английското колониално правителство и то отменило тази практика с указ на парламента. Разбира се, тази отмяна се е наложила поради познаването и прилагането на Евангелието. Апостол Павел обаче посоча този пример на свободната вдовица, за да направи паралел с нашето умиране спрямо закона. Вие умряхте спрямо закона чрез Христовото тяло. И подобно нещо той казва. Ние, които сме умрели спрямо греха, се кръстихме да участваме в Исус Христос. Следователно, смисълът да умреш спрямо греха и да умреш спрямо закона е един и същ. Тоест, този, който е роден от духа в Христос, умира за онова мислене, което непрекъснато държи човека в напрежение, дали спазва някакви правила. Но в край на краищата това не му дава сила да ги спазва. И именно срещу това се воювах апостол Павел, защото той е виждал, че такива
такива остатъци на мисленето имало сред вярващите. Така че апостол Павел не отрича сериозното отношение, което дължим към закона, но показва, че със смъртта на Христос, нашата вяра в тази смърт, нашето обвързване с Него, чрез вяра, ние се обвързваме с един много по-превъзходен закон, който проистича от предвечната любов на Бога. Това на Христовата благодат. А заедно с това избягваме справедливите обвинения на закона и наказание за нашите грехове. В това отношение, вместо наказание, ние сме освободени от вината на греха, която носим. Дори и по наследство. Освободени сме от присъдата на закона. Свободни сме да участваме във възкресението от мъртвите с Христос. Свободни сме да общуваме с Бога като осиновени Негови деца. Каква невероятна, каква абсурдна проповед на Евангелието. Ние, недостойните, имаме право да стигнем до Бога, да искаме живот с Него и Той го желае, Той го произвежда в нас, Той произвежда тази вяра в нас. Това желание ние просто само трябва да му се подчиним. Нашата личност добива своята реализация, свободата да произвежда плод на Бога, плод на Духа, плод на свободата. Това има практическо приложение в изграждането и на семействата. Има много семейства, които се крепят само на задължение, само на отговорност за децата или пред обществото. Чувал съм някой да казват, ще караме докато децата пораснат, след това ще разведем. Не и на истинска интимна свобода. Но има и наблюдение, че дори в някои християнски семейства, при едни и същи поводи, конфликтите добиват по-драматичен характер, именно защото и двамата знаят Божия закон. И двамата знаят какво трябва другия да мисли, как да постъпва. Бог не желае това. Не желае това да се случва в семействата, още по-малко Той допуска нашите отношения с Него да се изграждат само на принципи на някакви задължения. На трябва това, трябва онова. Ние имаме отношения с един жив Бог, а не с някакъв диктатор или някакъв всемирен морален принцип, някакъв световен, безличен, морален закон. Това, което всъщност са внушавали много от великите водачи на просвещението, като Волтер, като Лайбниц и други. Той иска да направи в мен и в теб духовно пространство за свободно движение на Неговия дух. И в това се състои нашето спасение и нашата свобода. Той не иска непрекъснато да живеем с чувство на вина и непрекъснато да се окаяваме, че откриваме още наклонности на грях в себе си, а да се доверим на Неговата могъща, изцеляваща любов и да поверим на Него своите душевни рани, не само физическите, но и душевните рани, като на лекарят, на лекаря. Как стои въпросът на заволята? Да се откажем ли тогава да влагаме воля? Да воюваме срещу греха с нашата собствена воля? Защото казваме, че именно новороденият християнин има свободна воля. Има разлика между волята на един вярващ и един невярващ човек. Опитът показва, че колкото повече един вярващ човек напредва в пътя на освещението, толкова по-чувствителен става към греховете, които допуска. И дори
малките грехове, които други смятат, че са абсолютно невинни. Трябва ли да се обесърчаваме, когато виждаме все още слабости в себе си? Все още това, което казва и псалмопевецът, за малко да се подхлъзна, за малко да падна. Трябва ли да позволим да си мисли, че между волята на един невярващ и волята на един вярващ няма разлика и че нашето новорождение е чиста фантазия? Не, има разлика. И тя се състои именно в това, че когато съгрешава новородения човек, преживява това болезнено. Духът, който е в него, възбужда неговата съвест и неговата воля да се поправи. Духът, който е в него, го кара да търси отново мир с Бога, като изповяда греховете. Не ги потулва, а ги изповяда пред Бога. Веднага. Да, понеже не върша това, което искам, но това не е оправдание. Това е стимул към нашата воля да потърсим своя Спасител, като изповядаме греха си. И в такъв случай, в тази светлина, може да намерим и решение на въпроса за отговорността. Като познаваме цялата линия на мисълта на апостолът, може със сигурност да кажем, че той по никакъв начин не може да бъде обявен в дуализъм. Той със сигурност е апостолът на Възкресението, по образеца на Христос, което ще ни възстанови единството на тяло и дух. Няма никакъв намек за оневиняване по природа. Няма никакъв намек за такава философия, която казва, ами човешко е да се греши. Всички грешат и аз греша. Няма такова оправдание. Това не е оправдание. Но апостол Павел е реалист, който не замазва, не прикрива нашите проблеми в битката ни към истинската свобода от силата на греха и от обвинението на закона. Той установява нашето раздвоение, но като не като извинение, а като призив да осъзнаем своята отговорност и решително да търсим спасение. И именно защото носим отговорност за несъответствието между желание за добро и липсата на сила, той възкликва вместо нас: окая наш човек, кой ще ме избави от това тяло на смъртта? И веднага дава отговор. Благодаря на Бога, има избавление чрез Исус Христос, нашия Господ. Каза го това и дава отговор на трудните въпроси в тази част на Словото. И именно в това заключение се съдържа решението на конфликта между закон и свобода. Именно в заключение, това заключение имаме обещанието за нашия триумф като победители в Христос. Нека нашия стремеж и нашата воля, свободна воля, да бъде насочена към единството ни с Бога, което ни е дадено даром в Христос. Нека изпитаме себе си дали това е така. Знаем о кого е силата и щом желаем, знаем, че имаме достъп до благодата и Той ни я дава. И Той ни лекува от това, което смятаме, че е безсилие. Да, пътя на освещението е дълъг и понякога преминава през изненадващи за вярващите битки и дори поражения. Същевременно апостолът не ни оставя в песимистично и пораженческо настроение, защото отговорът е даден. Победа има. Благодаря на Бога, има избавление чрез Исус Христос, нашият Господ. А с това, с тази победа ни носи свобода. Със силата на Святия Дух, ние преодоляваме пораженията на греха в нас, с вярата ни в изкупителната жертва на Христос, побеждаваме обвиненията на закона, със силата на Святия Дух, ние имаме воля и способност да изпълним същността на закона. Същността на закона. Не формата. Същността на закона. В свободата ни, Христос, ние изпълняваме всемирния Божий закон,
който е насочен към една велика цел. Преобразяването на цялото творение и създаването на едно ново небе и нова земя, което е Божието царство. Нека с тази вяра и с това насърчение от Словото да бъдем укрепени и в нашата битка, ежедневна битка с всякакви проблеми и в пътя ни към святост, защото Бог ни е призовал на това, Бог ни дава желание за това и ние няма как, освен да кажем: Господи, дай сила, дай това, което си решил да изпълниш в нас. Бог да ни благослови. Святи Господи, нека Твоето Слово отново ни укрепи и ни даде наистина решителност и сила да Те следваме в пътя, който си избрал за нас, пътят на святост, защото си ни изкупил с ценната кръв на Господ Исус Христос и знаем, че няма да ни оставиш, че нищо не може да ни раздели от Твоята любов. Благодарим Ти за това и славим името Ти. Амин. Да сподели
това, което го вълнува тази сутрин с нас. Добро утро. Много се радвам да бъда заедно с вас, защото не ми тази сутрин. Аз познавам много вас, точно Небесна, Светлана, Санслав, Наталф и може би за най-много години, Христов Величев, който се познахме и деца и четвърта година. И той ни покани да дойде да работим заедно с вас в Благовестието в тази страна. И стигнахме и тук в 96-та година с три деца, които ни подари още две деца, които са тук заедно с нас днес. Нашия син Андрю, който е на 20 години и Абигейл, нашата дъщеря, която е почти на 18 години. И преместихме пак до Америка, 2009 година. И това е първи път, днес съпругата ми и дъщеря ми да бъда пак в България. Те не са били тук в 9 години, обаче тези 13 години, когато бяхме тук, беше най- прекрасни години от нашия живот. Тази седмица ние ще работим в Панамите, имаме един лагер за английски уроци, който ще използваме за Благовестието. Ако помислите за нас, тази седмица молете се за нас, да отворим сърца към Благовестието, за нас има сила да сполним Божия благодат, Благовестието, и че ние можем да говорим с сила, да говорим ясно и за тези, които ще дойдат да учат английски, ще получат и нещо доста по-важно в вечен живот. Благодаря за което вашето гостоприемство и за тези прекрасни думи, че ние сме освободени от наказанието на Божия закон чрез Исус Христос. Благодаря. Меси. Искаме да поздравим двама брат и сестра, които дълго време отсъстваха, сестра Гинка и брат Динко, които бяха в Англия и сега са отново между нас. Поздравяваме ги, добре дошли. Има други, които вече, мисля, че миналата седмица бяха поздравени, също с добре дошли, които временно отсъстваха или временно са сега тук, но ние ги прегръщаме с радост и любов. Едно подсещане, че вечерните богослужения в неделя и сряда са от 19 часа през летния период. Тази вечер през океанската вълна ще продължи да ни освежава чрез един концерт на евангелски химни на симфоничен оркестър Celebration от САЩ. Напомня също за вестник Зорница за месец юни. Един добър инструмент за споделяне на благовестието. Библиотеката към църквата ще работи от 11.30 до 12.30, предполагам днес. Последната неделя на месеца до 13 часа в библиотеката имаме нова книга. Историята на един унгарски мисионер. Аз получих препоръки за нея от пастор Алексис, които ви предавам сега. Сестра Алка още не знае, че тази книга вече е в библиотеката и ще бъде в библиотеката. Разбира се, традиционно напомнене за книжарницата Защо не, където можете да се освежите, да се възползвате от качество на богословска проверена литература. По време на следващата песен, която ще бъде съобразно обобщение на това, което аз настоях да направя, ще съберем даренията за дейността на Първа евангелска църква и Божието дело изобщо. И ние сме свободни вече от закона. Thank you.
ви. Благодарим ти за възможността да даваме и не може да ни възпиташ да даваме от сърце с всичката си сила и според успеха на труда си, за който сме благодарни, че ни даваш възможност да се трудим и да правим семейството си и да гледаме домовете си с силите, които си ни дал. Благослови тези средства и дай мъдрост на хората, които ги разпределят. И ги разпределят според Твоята воля и за славата на Твоето царство. Имаме на Христос. И сега, благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и силата на Светия Дух да бъде и пребъде със всички нас, домовете ни, църквата ни, децата ни и Христовата църква по целия свят. Амин.